Здравейте от магазин Герака. Представяме поредният артикул от продукта от Негама. Това е душ батерия с чучур. Артикулът определено заслужава внимание, тъй като е с доста интересен дизайн и визия. Освен това е изключително масивен, тъй като е изработен от плътен месинг. Покритието е хромирано, тялото е плоско, широко, доста прибрано. Навсякъде се забелязват правоъгълните линии и форми, ръкохватката е разположена в горния край, тя е широка, плоска, удобна за ползване, сместилната глава е керамична от най-висок клас, а превключвателят също е с интересен правоъгълен дизайн, така че е да допълва цялостно съчетание. Към комплекта са добавени розетките, екцентриците, артикулът е напълно готов за монтаж и ползване.